Намирате се в една много специална изложба. Това са моите 7 седмици в Париж. Една арт-резиденция, която имах удоволствие да направя, т.е. за себе си, като художник и дизайнер в Париж, там където трябва. Малко по-късно, но все пак се случи. И един този така, един доста приятен и удоволствен проект може да се види в къща Ненко Балкански, къща музей Ненко Балкански, в една специална зала, като съм изключително благодарна на целия екип на галерия, художествена галерия Къзанлък, защото изложбата изглежда много елегантно, но изискваше доста сериозни усилия, така че да заповядат всички ваши зрители и ще видят нещо изключително специално. А преди пак сте имали изложби в град Къзанлък, може да ни припомните кои са били? Да, това е моят роден град и аз винаги с удоволствие се връщам и с удоволствие, особено напоследък върша някакви така наречени дизайнерски или арт проекти. Като последните неща, които направих, бяха в музея на розата, специално направени за музея на розата, меки скулптури, съответно и моден перформанс с кандидатките за царици рози, което естествено за мен беше огромно удоволствие, защото последните аутфити, с които се появяват цариците рози, са мои проекти. А бихте ли не зарадвали отново след време пак с друга ваша изложба? С огромно удоволствие, дори планираме с директора на художествена галерия Къзанлък на пролет с доктор Пламен Петров на пролет да направя една, т.е. да направим заедно една моя доста по-радикална художествена намеса в основното пространство на художествена галерия в Къзанлък, като едно начало, т.е. като един основен трамплин за следващи съвременни провокации за прекрасната публика, не само на Къзанлък, разбира се.